И ето PlayStation ми бачка. Става разлика, че вече е на HD, не е на HDMI, не е на HDMI, а е на тази буксата с карт. То не знам дали се вижда, защото буксата... не се вижда от светлината. Ето, нали, тук е... Мишка ли беше? Ето тук е буксата до... Кажи го, де. Ето тук е буксата за HDMI. И за съжаление, така ще бъде вече от днес нататък, защото както се вижда тук, смисъл, така се вижда добре. В смисъл по камерата, като гледам, не знам защо изглежда далеч по-добре, отколкото аз като го виждам, защото като го гледам така изглежда на пиксели малко. Доста на пиксели, предполагам, че камерата изчиства и нещо. Иначе HDMI кабела ми работи, свързан е сега с лаптопа. И няма кой знае как. И ми върши работа, но за PlayStation не ми върши работа и не мога да се вижда така, в смисъл, в детайли, както се казва. Резолюцията ще бъде ниска сега и заради това много проблеми. Много ми е гално. Трябва да го нося на сервис и в момента няма да стане. Ето. Чакай, това не съм включил. Това е голяма кочина. Ето, даже аз бех провал да го смена един момент. Да смена, нали, буксата. Да смена буксата. Ето така. Буксата е включена. О, не беше тук, беше тук най-долу. Ето. Нали, провах да го правя, нали, да бъде обратно, нали, на HDMI, но както се вижда въобще не работи. Ето. Гледайте сега. Не, въобще, ако то трябва да излезе тук. Трябва да излезе тук точно, нали, HDMI кабел 1 или HDMI кабел 2 и не може само тук, може на това. Малко е гадно, защото така не мога ви покажа, не мога да играя другите игри с по-голяма, с повече детайлност на графиката, например, но като Mass Effect. Mass Effect няма да може, ето то даже се върна. Въобще не може. Въобще не може да се смени. И за сега така ще бъде от днес нататък. Предполагам, че единствените игри, които ще играя с Sly и Mortal Kombat не знам. Sly и Mortal Kombat, защото те се виждат горе-долу добре, аз ги виждам добре. Иначе както казах, иначе кабела на HDMI си работи. Ето, включвам го така. И ето. Ето, работи си перфектно. Като се вижда кабела на HDMI си работи перфектно. Не знам. Не знам какво трябва да го правя вече. Аз пробвал съм най-различни техники. И то лошо късмет до такава степен ме е налегнала, че и клиповете сега, нали, там за филмите, нали, сцени от филми качих, нали, там. Бях качил, нали, сцени от филми и те нещо, блокираха ги заради авторски права, въпреки че някои от филмите са на 20 години. Айде, те тия носят правата, нали, Studio Channel, какви бяха тия педали, дет ми спряха филмите. Това е, за съжалявам, но Mass Effect няма да мога да игра, Fear няма да мога да игра, само ще бъде за сега Mortal Kombat и Sly. Това е. Аз съм Big Prince и дай Боже, като почна работа да си таковам, да взема го занеса на сервис, може там да го оправят, но за сега това е. Довиждане и се видим за в бъдеще.